Bulgarian Treasure е един еталон за висококачествено вино, което в крайна сметка, като гордост бих могъл да кажа, присъства и в редиците на Вила Мелник. На здраве, На здраве. Когато ми се обади и попита дали при нас можем да направим качествено вино, достойно за търговската марка Българско съкровище, го приех като предизвикателство и си казах, че най-напред, разбира се, трябва да опитаме, но съм сигурен, че можем да го направим. Заради множество причини, тук има възможност да се правят вина на световно ниво, така както са се правили векове наред. Така е. Мелник 55 е сорт кръстоска, сравнително новосъздаден, няма 60-70 години, откакто е създаден в Сандански. Той комбинира в себе си и наследството от широката мелнишка, която е, да кажем, майката на този сорт, така и достоинствата на бащата, който е известен Валдиге, френски сорт. Точно така. Като младо, това вино е богато на плодови нотки, на презрели череши, черни къпини. И с течение на времето в хубава бъчва, при подходящи условия, вече се повдига качеството на това вино. Идват билкови нотки, землисти нотки, пушък от бъчвата. Отлежавайки, както ние го направихме, повече от 3 години беше в едни съвсем нови бъчви. Виното е прекрасно, благодаря за доверието, готови сме и други сортове, например майката също заслужава да отлежава и да бъде показана под една такава престижна марка. Да пробваме виното. Нека да пробваме от това вдъхновение. Няма вино под бранда Bulgarian Treasure, което да не е просто изключително, а не е посредствено или добро. И аз се радвам, пак го казвам за сетен път, че успяхме с вас да го направиме. Точно това вино, точно тази реколта, точно този теруар, той може да бъде единствен и уникален и то да бъде само тази реколта. Българското вино има сериозен потенциал, не само произведено в Вила Мелник, а и навсякъде в страната. С любов, с грижа, с търпение, с ясно поставена цел, хората, колегите могат да направят прекрасни вина. Още един път, на здраве! На здраве, не е необходимо дори да слагам чашата си в носа. Аз просто от тук го усещам виното, достатъчно богато. Така е. Това е наистина съвършено, така че радвам се, благодаря.